Запитам, благодаря ви. Къде е БСП като позиция по отношение на тази, цитирам господин Шаламанов, дълбока и ефективна реформа за засилване на разузнавателната ни сигурност, нещо от което се нуждаем и след излязлата допълнителна информация за това разследване, за тези руски шпиони, обвинени за тероризъм. Здравейте, госпожо Анастасова. Здравейте, госпожо Инджова. Хубав ден желая на вас и на вашите зрители. Благодарим. Къде е БСП в тази ситуация? Ви, да. Каква е позицията? Какво да ви кажа? Аз не съм експерт по специалните служби и ще ви кажа като един обикновен народен представител, който следи процесите в парламента, който знае пулса на обществото, който се среща непрекъснато с много хора. Като вземем предвид как беше попълнен състава на Конституционния съд, например, с какви видни експерти, съм далеч от мисълта, че ако се сегне към реформа в службите, ще бъдат направени най-полезните действия, най-добре работещите ще бъдат променени, структурите, примерно, към по-ефективна работа и ще бъдат назначени най-добрите експерти. Силно се съмняваме в това. Като гледаме как всичко е въпрос на пазар, на пазарлък, на тържище. На мнение ли сте обаче от групата ви, имам предвид, защото да, знам, че не сте експерт по сигурността, но има ли възприемане на идеята, че от реформа има нужда? На този етап, да, от реформа има нужда, но не смятаме, че тази коалиция, която ни управлява в момента, ще направи най-доброто. Добре, затварям тази тема, защото пак казвам и да ви въртя и случа около въпроси и някакви детайли, в действителност няма да ми отговорите, тъй като не сте експерт по сигурността. Обаче ще ми отговорите със сигурност на чисто политическите въпроси, които са свързани с последните престрелки. Делян Пеевски, както го нарича президента, цитирам него, разбира се, господин Магницки. Пеевски пък нарича президента господин Кеш или мистър Кеш. За едни касички в президентството се говори. Вие вчера дадохте един брифинг, на който разказахте и представихте документи за всички сигнали, които сте подавали по отношение на служебните кабинети. Няма да ни стигне времето да отделим на всеки един сигнал в детайли време, но има ли възприемане и, как да кажа, припознаване в думите на Пеевски спрямо президента от страна на БСП? За това, че нещо нередно се случва в президентството. Дотолкова, доколкото ние сме сезирали прокуратурата, за разлика, разбира се, че сме наясно, че има нередности в дейността на, да кажа, на хората, които са около президента или които са назначени от него като областни управители, като министри и така нататък. Но за разлика от Пеевски, ние това го говорим от 2 години и за разлика от него, ние не се позоваваме просто на медийни публикации. Аз не знам той да е внесъл сигнал в прокуратурата, така че да го направи, ако наистина има такива данни. А аз допускам, че има, защото някои от тях са публично известни. Но за разлика от останалите, ние сме ги внесли в органите, които трябва да кажат това така ли е или не е така. Друг е въпросът, че нищо от това не следва. И едно друго уточнение да направя. За да не ни свързват, че видите ли, ние сега атакуваме президента. БСП е партия институционална. Ние сме партия, която уважава реда и закона. И действаме според съществуващите законови норми. Преди служебните кабинети, в 44-то Народно събрание, ние имаме сигнали към главния прокурор за тежки корупционни практики. Спомнете си само нашите сигнали за магистралите, за 4 милиарда изчезнали. Спомнете си нашите сигнали за парите, които бяха за ремонти на язовирите. Снощи гледам по новините във всички национални телевизии, че 500 милиона, половин милиард за язовир Огоста. Просто ги няма. Просто ги няма. И прокуратурата нищо до сега не е направила. Ние и за това сме сезирали. Така че да се казва, че ние сега сме се активизирали, пък видите ли, преди това е било друго, това не е вярно. Кой ви го казва това? Внушения такива медийни. Това е наша принципна позиция. След като има нередности, който прекрачва закона, независимо кой е той, трябва да се търпи последствията. С
сега, изборихте една част от тези данни, публично известни, казвате, за нередности, тежки корупционни практики. Защо обаче няма някакво развитие? Защо според вас прокуратурата не ви е отговорила? Разследва ли се изобщо нещо в президентството? Някой от президентството? Имате ли информация? За пътя на Копринката говори Борисов, между другото. Не. Сутринта слушах вашия колега Георги Свиленски по БТВ, който заяви, че Борисов е предлагал на Радев пък участие в сглобката. Не чувам. Не чувате ли? Сега чувате ли ме? Прекъсна. Сега ще ви пренаберат госпожа Анастасова. Не, че ме чувате, но за нашите зрители ще продължим разговора буквално след секунди. Накратко, уважаеми зрители, сутринта Георги Свиленски обвини Борисов, че е предлагал на Радев участие в сглобката. Чухте преди малко Борисов от нашия ефир в кулуарите на парламента говори пред журналисти и обясни, че той нищо не е предлагал. Да сме питали журналистите, другите лидери от тази сглобка, кой на кого какво точно е предлагал. Същевременно БСП също заявява, че още отдавна са вкарали данни, публично известни като сигнали към прокуратурата за нередности, за тежки корупционни практики. Госпожо Анастасова, разбирам, че ме чувате вече. Сега да. Разказах на нашите зрители в общи линии какво до момента се е случило и вашия колега Георги Свиленски, който пък сутринта обвини Борисов, че е предлагал на Радев да участва в сглобката. Борисов, между другото, говори преди малко, излучихме го в ефира ни. Той каза, че не е предлагал нищо на Радев, но да попитаме другите председатели от сглобката. Вие откъде имате информация за Борисов? Аз лично нямам такава информация, чета медии, но ще кажа следното. Дори понятието по пътят на Копринката го измисли Бойко Борисов. Така че сега да не мълчи отстрани, а да вземе да каже какво има предвид. И като нас да сезира съответните органи. Изобщо ще ви кажа, че в момента повечето от политическите партии, за разлика от нас, защото ние работим с документи и сезираме съответните органи, повечето политически партии вдигат, образно казано, една пошилка, една димка, скандала се разраства, всичко е замерено с някакви празни приказки. Като имате такава информация, като знаете тези неща, като използвате такива епитети, внесете и сезирайте съответните органи. Вие имате ли, иначе да? Излиза, че за тази пошилка какво се случва в страната. Говоря за обикновените хора. Вдигаме цени на мобилните услуги, вдигаме цена на водата, вдигаме данъците на колите. И за това ни дума. Сега, това е госпожа една от целите. Вие имате ли обяснение на пътя на Копринката? На този израз от страна на Бойко Борисов? Имам обяснение. Предполагам, че той, Борисов, е информиран човек. Пеевски също е информиран човек. Те имат достатъчно информация, но явно е държат за когато... За вас за когато... какво обяснение? Вие как си го превеждате този израз? Кого се визира и за какво всъщност? Защото той е в негативна конотация това. Това е в негативна конотация, права сте, и се визира, предполагам, така както мога да си го обясна аз, че това са едни потоци от пари, примерно обществени поръчки по време на служебните кабинети, и част от тези пари е отивала в съответните служебни министри или Копринков, или откъде да знам как. Това е пътя на Копринката, според мен. А иначе Борисов да каже за какво става дума. Тревожите ли се за задаващия се проект, който все още е движение, но пък вече е патентовано името движение 3 март, и то ваш доскорошен колега Весела Лечева е тази, която е извършила чисто юридически процедурата да се патентова движение 3 март. И всъщност сутринта Свиленски каза, че това нещо се е случило, докато тя все още била даже член на Националния ни съвет, което трябва да го проверя. Не съм го проверила, но подозирам, че вие знаете. Това е твърдението на Георги Свиленски. Ами да, ако е, както се каза, коя дата беше вчера, обсъждахме този въпрос, тя все още е била член на Националния съвет, но това в крайна сметка не е най-важното. Тревожи ли ви появата на един дали ни такъв тревожи, проект? Да. Честно казано, едва. Едва ли ни тревожи. Мен специално не ме тревожи. Като гледам лицата на този нов проект, ако това ще са тези лица, пък още по-малко се тревожи. Кои са, това всъщност са хора, които... Да, кажете кои са лицата, защото разбрахме за Весела Лечева. Кой друг обаче
ще застане там. От така непотвърдена ваша неофициална информация правим, разбира се, тази оговорка, защото нямаме още представени официални лица. Разбира се. Да. Не, аз говоря само по така пресъдия, само по това, което в медиите са изказвали като позиции някои хора. Това са хора, които са били членове на БСП или които все още са членове на БСП. Освен Весела Лечева, кой? Ми предполагам Петър Витанов, който вече не е член на БСП, защото той беше едно от лицата и на референдума. Незнайно защо не внесоха въпросите, ако наистина бяха събрали подписите. Пардон, ако наистина бяха събрали тези 500 000 подписа, аз смятам, че изобщо не са събрали 100 000, но това е друга тема. Така че това са лицата, които за сега са известни. Може би ще има и други. Но тези, които анонсират това движение към момента, не смятам, че са хора, от които БСП трябва да се притеснява и не смятам, че са най-доброто решение за лицето не на един от проект. Не смятате, че ще ви откраднат избиратели? Простичко да ви попитам. Простичко не смятаме, че ще ви откраднат избиратели, да. Добре, и последен въпрос имам към вас. Стои ли на масата пред БСП като парламентарна група иницииране на процедура по импичмент на президента Румен Радев? Бихте ли взели участие в една такава процедура? Този въпрос нито е обсъждан, нито стои на дневен ред. Нито ни е закон, нито ни е проблем от някаква изключителна важност и не смятам, че ще, такова нещо ще бъде инициирано от БСП. Благодаря ви, госпожа Анастасова. Успешен работен ден и до скоро. Следим всички теми, които обсъдихме с госпожа Анастасова в развитие през цялото предаване. Уважаеми зрители, останете с нас до 12. Сега следват новините.